Ще размажаме. Българно? Абе! Да, ще да гледаш. Кой? Лелката да биде. Това лелка. Защо биде да лелка? Даже е доказателство. Това е някой вътре ли? Да. Да. Има ли някой? Да, бе, ти утре. No. Ама stay just smoke. Окей. То много зле. Аз не... А? What? Weed? No. That's my last clip. It's the one. Now I'm gonna go buy some. Maybe a little... For $10? Okay, it's gone. That's like a gram, right? Okay. Is it good? Yeah. You wanna try? No, I'm not putting it in. I got a joint. Okay. It's chill that I was staying smoking. It's chill that I was staying smoking. Yeah, I don't give a shit. As long as you don't fucking break anything, I don't give a Okay. shit. This is what I got left. You see? Yeah. That's It's it. small. Yeah, it's small. So if you come in, if you got a 10, Okay. Аре, момче, ти знаеш какво се дай сега? То нахена, ето е. То гей так ще го убия, бе. Момче, ще убия. Аз не ще убия. Изключих апарата, момче. Това само обаче някакво. Видя ли какъв Видя, и всичко го заснема, бе. Да, човек. И още сния, бе. Абе, ще ти прасна един кадра, бе. Ей, какво става тука, бе? Момчета, 10 минути след и най-голямата излагация в Канада. Гледай, тук те беле улици. Не знам за какво става въпрос. Тук някакви простоти, джипове, мипове. Той израз тук няма да ви го показвам. Ей, този Мерцедес е много злобен, бе, брато. Ти лутни си, бе, имам още един милион, бе. Ей, стибах ли го, бе. Оле, аре от тук, бе, от тук, бе. Аз обаче си бе, вижте. Апаратът снима всичко, какво в момента, бе. Бе, къде отиваме, бе? Всичко снима, бе. колеж, бе. Какъв колеж, бе, брато? Какъв колеж, бе? Метрото с колеж. То не е на там, бе, той е в обратната посока от метрото, бе, идиот. Тук сме, идиот. Видя ли какво става? Оле, брателка, най-големия клип. Какво ще снимаме до сега? Ама ли той как изкочи, бе? Снимай ме малко мене, бе, снимай ме. Дръж апарата и гледам и съм опит. Чакай, че ще взема пути. Чакай, че ще взема пути. Снимаш асфалта в момента. Гледай какво сме на сърце, гледай какво имаш на екрана, ще те убия, бе. Ще те убия, бе, любак. Айде. Аз съм много добър, дръж, бе. Дръж, бе. Какво бе казал, запалай това, ще го подам, ти не му те подам. Снимай, бе! Снимай, бе, чакай, бе. Оле, ще убия, бе. Как ти стане? Капара, че ще! Снимай, бе! Не му снимай. Мен ли снимаш, бе? А кого е? Чай! Не, така е добре. Чай, какво искаш да снимам тук хубаво? Да, ще. Петров, не отиме до геже, бе! Защо Петров сме тръгнали, бе? Тук ме падаш, снимай пак, бе! Чакай, бе! Чай, че бе! Да фанах куките първия път, когато трева ме фанаха в този парк, бе. Чай, сега ще го хвана. Времето е супер тъпо в момента. Да, вали някакъв гай. Оле! Какво направя? Звезда, бе, ще те разтепа, бе. Какво направя? Защо не ми дай джойнт, бе? То нямаше джойнт, бе. Аз съм държал картончето е така, бе, представиш? Представяш ли си? То видя ли какво каза, бе? Любак, усети ли целият филм, бе, братон? Усети ли филма? Да, но точно проблем 1 грам, бе, спокойно. Да, бе, ти си разбрал целият филм, значи, бе. Как ти казах първия път, бе? Оле, ето толкова ще фанаш куките, бе, човек. За първи път, като ме фанах. Добре, дръж малко стоя на сега. Добре, дръжа стоя на сега. Аз ще запаля, ще ти дам, бе. Ще пушиш с другата ръка. Снимай, бе.
Абе, какво виждаш ти, бе? Какво виждаш? Ти с вината ли снимаш? Оле, внимай тук да не отвориш батериите. Снимай, снимай. Его, канаеца бой. Върви напред и въобще не го бе. Защото този до мен ще бъде отрепан от малко. Ще го разфасавам на парчетата. Ей! Ей! Гейтак! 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 Какво е? Тук самолети и разни работи. Тук ме фанах куките. Точно е тук. Люба, къде ти опейки? Дай сега ги стия, брато. Тук ме фанах куките за първи път. С гаджа. И ми я фърлиха тази по наша шахта да ме бадърва. Майка ти да е бала да пием вода. Ела да пием вода. Снимай, любак, майка ти ще е бала. Оле, какъв си ти, бе, изрод. Идиот. Ще те убия, бе. Гейтак! Аз ти я първи. Ти няма да пиеш вода. Ще те убия, ей. Има да бой, какво става, момче?